Здравейте, по света и у нас в понеделник, 12 октомври. 83 нови случаи на COVID-19 в страната показва днес статистиката на единния информационен портал. Направени са по-малко тестове, 1191 PCR-а. По-малък е и процентът на заразените в сравнение с скока от последните дни, 6,9%. Общо 1205 пациенти остават в болница, от които 62 в интензивни отделения. Излекувани са още 29 души. Един човек е починал през последното денонощие според данните на портала. Очакванията за пик на коронавирус в училищата не се оправдаха. Това каза в деня започва началникът на Столичното управление на образованието. Според Ваня Кастрева, в момента под карантина в столицата са 817 ученици. Което означава 4 деца на 1000. При педагогическият персонал това е 2 на 1000. Както виждате, като тенденция, това не е толкова драматично. В преобладаващият брой от случаите децата са носители на положителен тест, придобит от извън училище. Той идва през семейството или през други контактни лица, което означава, че училището в крайна сметка е една от най-контролираните среди. Науката е направила крачка напред по отношение на лечението на коронавируса. Това заяви в студиото на Денят започва вирусологът професор Радостина Александрова. Вече са ясни някои от препаратите, които повлияват болестта. Един от методите, при който се внасят антитела, произведени по биотехнологичен път, е бил приложен при лечението на американския президент Доналд Тръмп. Такава комбинация от две антитела, Регенерон, беше включена и в терапията на американския президент Доналд Тръмп. Той направи така едно доста в негов стил изказване миналата сряда, като в едно 5-минутно обращение по, мисля, че беше по YouTube, каза, че така е много доволен от това лечение и то го е вдигнало на крака един вид. Сега, от една страна, веднага бързам да поясня, че лекарите веднага предупредиха, той все пак е приемал и други медикаменти, няма как да сме сигурни, че точно тази комбинация, нарича се Регенерон, му е помогнала да се почувства толкова бързо по-добре. И към новините от Беларус, където повече от 580 души са били задържани по време на вчерашните демонстрации. Данните са на правозащитния център Весна, цитирани от ТАСС. Арестувани са и над 40 журналисти, отразяващи протеста в Минск, но по-късно освободени. По данни на правозащитния център, в протеста в столицата са взели участие около 100 000 души. Те са били разпръснати от полицията с водни оръдия и зашеметяващи гранати. Масовите протести в Беларус започнаха след президентските избори на 9 август, на които за победител беше обявен Александър Лукашенко. Опозицията не признава резултата. Ситуацията в Беларус ще бъде една от темите, които ще обсъдят днес в Люксембург министрите на външните работи на Европейския съюз. В срещата ще вземе участие вицепремиерът и външен министър Екатерина Захариева. Турция отново изпраща проучвателен кораб в източната част на Средиземно море, съобщава турските военноморски сили. От днес до 20 октомври плавателният съд ще бъде в същия район, където вече беше през август и септември, предизвиквайки недоволството на Атина. Турските проучвания за находища за нефт и газ са в спорни води, за които претендират Гърция и Кипър. Въпросът беше обсъден на ниво Европейски съюз, а Анкара беше предупредена с налагане на санкции. Акция на екоактивисти в Париж. На Айфеловата кула се появи розов транспарант с надпис «Бунтовник». Инициативата е на екологичното движение «Бунт срещу унищожението». По този начин символично беше поставено началото на поредица от прояви във Франция. Целта е да се насочи общественото внимание към последиците от климатичните промени. Още новини ще откриете на bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвета и у нас във Фейсбук. А след малко от Павлета Терзийска ще разберете и какво ще бъде времето тази седмица. От екипа ни спокоен и успешен ден!
Здравейте! Денят на места в равнините и котовините започва с мъгла или ниска облачност, но до обяд видимостта ще се подобри. По-късно през деня ще бъде предимно слънчево, но облачността от над Западна България ще започне да се увеличава и така през нощта срещу вторник там ще има и валежи от дъжд. Ще духа слаб до умерен южен вятър, а максималните температури днес ще са между 21 и 26 градуса. Над планините ще бъде предимно слънчево, но след обяд и там облачността от запад ще се увеличи. Ще духа умерен южен вятър, който вечерта ще се усили. Ще бъде по-топло с температури в курортите днес от 12 градуса на Алеко до 20 в Банско и Добринище. Утре облачността над страната ще е по-често значителна и на много места ще има валежи. Преди обяд ще са главно в западната и централната част от страната, а до вечерта вече ще завали и на изток. В югозападните райони валежите ще бъдат временно интензивни и значителни по количество. В сряда и в четвъртък ще е предимно слънчево, но в петък в Западна България отново ще превали. Такава е прогнозата за времето. От мен хубав ден!